4 страхотни плажа в Левкада. Егремни с доста вървени и цели 400 стъпала, но толкова си заслужава с тази нереална вода. Един от най-дългите плажове на острова с 2 км и половина дължина и много широка плажна ивица. Порто Кацики е най-известният плаж и наистина е много красив, но тук определено се усеща претъпкано, а и самата ивица не е много голяма. Аз го препоръчвам за началото или към края на сезона. И абсолютно задължително по пътя към него е да се отбиете до кафе Панорама за най-уникалната гледка. Каваликефта е също страхотен плаж с широка ивица, по-малко популярен и затова си чувствахме и сами на плажа. Не знам дали винаги е така, но при нас имаше и доста големи вълни. Има малка част с чадъри и заведения към тях. Катизма пък разполага с няколко плажни бара, като в един от тях Копола има дори и басейн. Към всеки от тях има и шезлонги и чедъри, както и няколко паркинга, но препоръчвам все пак да отидете по-рано. Тук пясъка е по-фин и без камъчета.